днес под едни череши, преди да ги забележа, се ядосвах на улицата и вървях. После погледнах нагоре и видях, че направо са в небето. В синьото небе растат череши. Преди да се огледам, бях много ядосан. Седях, махах ръце, тресках се. И някакъв човек беше спрял и ме гледаше. Точно тук до черешите каза: я, череши. Какво интересно място да растат в небето. Както бях ядосан, направо го погледнах се, едно е леко луд или много. И после си казах: ох, Боже, я да видя. Да не си казах нищо, просто погледнах нагоре и ги видях. И той ми каза: представи си, че падат всичките. Можеш ли да ги хванеш всичките и да ги спасиш? Да не паднат на земята. Ако са топки такива, кристални са, едно да се счупят. Можеш ли? Можеш ли да спасиш всички морски звезди, изхвърлени на брега? Или всички падащи звезди да уловиш и да ги върнеш в небето? И после си замина. И аз останах тук под черешите и под небето. И една песен ми се заформи в главата. Послушай черешите, за миг поне, погледай звездите в синьото небе. Остани на крака, слушай в себе си, погледай черешите, поне